Заседанието на Комисията по заедостта бе ръководено от областния управител Ани Аротюнян. В работния формат, който се проведе в конферентната зала на регионалното управление на образованието, присъстваха кметове на общини, директорите на бюрата по труда във Видим, белгарчик и Кула, както и представители на синдикални и работодателски организации и държавни институции. През настоящата година за Видинска област са разпределени над 750 000 лева, заяви в началото на заседанието областният управител, като уточни, че финансирането е определено по методика, утвърдена с заповед на министра на труда и социалната политика и съобразено с средномесечното равнище на безработицата и средномесечния брой на регистрираните безработни лица в областта за 9 месеца на 2023 година. Комисията одобри разпределението на средствата по регионалната програма за заедост в област Видин за настоящата 2024 година. Предвижда се от 1 юли на етите лица да се грижат за почистването на улици в населените места, речни корита, гробишни паркове, както и да са от помощ за благоустрояването и поддръжката на прилежащите към военните паметници пространства. Ангажиментът ще е на пълен работен ден или 4 часов работен ден с срок на заедост от 5 месеца. На заседанието бе актуализирани съставът на Временната комисия за разработване на регионалната програма за заетост, която ще бъде съгласувана на 12 юни.